от фермата в града. Семейството с радост дойде, сме супер приключение, дори и с прасе. Скряба виж, с коза, с кучетук и с котак. С продажби, плод и зеленчук. Милсърк, но печелим. Събирам доларите тук. Трябва да изчезна аз като дим. Започва днес вакансия мечтана. Чака ни безкрайна веселба. На вакансия мечтана. Може би тати ще ми даде да карам. Не си го помисляй. Къде ще ходим? Мъквам аз. Не казвам изненада за вас. Всички на почивка искам аз. Добре, стягайте куфарите. Ще видим вълнуващи нови неща. Ще бъде всеки миг забавно штур. И за да се аз подсигуря, изготвих сам брошура. Идеи много съм събрал безброй чудеса. И което татко избере ще е така. Ще тръгнем скоро Всички на почивка. Ще се возим на вълни. На вакансия мечтана. Златни пещери. На вакансия мечтана. И скоро ще се похваля. На вакансия мечтана. Че конче върху драконя. Аз дневниче си нося и там всичко пише си. Щом голяма стъпка срещнахме или синен е гигант. Почивка значи свобода и рани синини. Ти крак с мен тук, стой сега. Лесно ще се залепи. Ще е супер, знам и подарък голям. Този трип не забравим. Бил, ще стоя в шато Джугрин сега с любимците край мен. Мисля, че те по-скоро са приятелски добитък. Ти си римовай добитък, за това се разведохме. Здрасти, мамо! Чао, мамо! Чао, голям град! Започва днес вакансия мечтана. Как се вълнувам! На вакансия мечтана. Аз филм ли тук сънувам? Всички на почивка. Виж сафари с На сакури. вакансия мечтана. Вижте тук! Купанда става. На вакансия мечтана. Аз крещя, тръгнахме вече. На вакансия мечтана. Прекрасно е! А къде отиваме? Ако не кажеш сега, ще избухна! Не кажи ни. Добре, слушайте. Отиваме на съвсем същата обиколка с кола като миналата година. Моля!